едно, как да кажа, един, може би малко труден разговор ще бъде, особено за моя събеседник. На 5 февруари със сигурност ще бъде труден. На 5 февруари тази година внезапно почина бизнесмена Стефан Шарлопов, когато всички ние познавахме и заради покрай телевизионните му участия и покрай проектите му и бизнеса му. За бизнеса му, за загубата, за философията на един от емблематичните български бизнесмени и как продължава живота за семейството, гостува съпругата му Бояна Шарлопова. Здравейте! Здравейте! Аз искам първо да кажа честит празник днеска, Благовещение, и повече благи вести да съобщавате във вашия ефир, ви пожелавам. Дай Боже! Хубаво е, че така започвате. Как се справят семейството? Минаха 40 дни, малко повече от 40 дни. Да, 50 вече. Как се справяте вие и семейството ви? Ами, трудно е. Никак не е лесно за нито един от членовете на семейството. Това ни кара да децата съответно да пораснат по-бързо, за жалост. А може би и не толкова. Да обединили сме се и гледаме напред в бъдещето. Разговаряхме с вас няколко пъти и всъщност една от причините да направим този разговор е, че вие самата също имате нужда да кажете някои неща за съпруга си, да кажете някои неща на децата си, въпреки че вие сте ги казали на тях лично. Затова първо да ви питам, да започнем от там. Ще успеете ли да се справите? Фамилията, семейството, това е, освен емоционалната загуба, е един огромен бизнес, с който трябва да се захванете и вие в момента. А това се случи след непосредствената му смърт. Вие заедно с голямата му дъщеря трябваше да поемете всичко. Да, така е. Ние сме гръб в гръб, което аз и преди малко казах, че ни направи много сплотени, много заедно. Децата също си го приемат по тяхен си начин. Всеки си го изживява. Момчетата се опитаха и се опитват да вземат неговата роля, което ми е много тъжно на мене. Той си е уникален и ще си остане в сърцата ни. Няма кой да вземе неговата роля. Аз мога да бъда само майка, не мога да бъда и баща. Говорите ли с децата за това? Да, всяка вечер сядаме и си говорим за тати. Какво и как ще го запомним и какво ще остане в нас като спомен за него. Той успя ли по някакъв начин, с начина по който живееше, с начина по който възпитаваше децата, да ви подготви за това какъв би бил живота, ако трябва да продължите сами? Той се опитваше всички да ни пази. Но същото време сега разбирам, когато се връщам в бизнеса, когато влезах в бизнеса, всъщност аз не се връщам, аз винаги съм била там и сега го осъзнавам, че знам много неща. Той казваше, ти си до мен на 24 часа и всъщност това е наша коловка, която няма как да я замениш. И аз видях колко всъщност съм подготвена, влизайки в бизнеса, в оперативния бизнес. Аз съм била част от бизнеса, но съм се занимавала с новите проекти, които сме имали. Видях, че знам много повече дори от хората, които са в офиса, защото съм била във всеки един миг до него. Той ми го казваше, вика, ти си много подготвена. Бизнесът е много подреден. Той самия беше много подреден човек. Даже след като почина се наложи да влезе в много лични негови места, които преди това не съм се докосвала и видях как всяка една сделка, всяко нещо, което правеше, го е описвал съм с неговия почерк. Беше си направила една таблица с длъжници и с такива, на които дължи пари. С суми, с всичко. Аз прагматичен във всяко едно отношение. Да, подреден, така както и бизнеса днес. Успя преди 2 години и половина да върне всички кредити. Той не го е крил, многократно го е казвал и във вашето студио, че последните 5-6 години бяха трудни за него. Сега в момента вече всичко е подредено. Все едно си е знаел и си го е подредил така и
Мислите ли, че този стрес, който е изживявал последните години, е част от причината за тази внезапна загуба? Ами, стресът е най-големия ни враг. Особено когато не намираш баланса между работа и отпускане, защото не може само нагоре, не може да си непрекъснато на педал. Той трябва да намираш. Ами, в последните месеци, последните две години, може би, той успя да се обърне към себе си, да види кои са важните неща за него. Защото преди това бизнесът е бил на първо място. Малко след смъртта му, вие ми казахте, че последно време е бил много, много обърнат към семейството, към себе си, mm-hmm. към вас. На какво се дължеше тая промяна? Как се изразяваш? Всеки човек, според мен, идва момент, в който това му се случва. За жалост, живота е жесток и го отне точно тогава, когато трябваше да се наслади на това, което си е постигнал. Да. Беше много, много обърнат към семейството. Учеше непрекъснато момчетата, дори в съботата и неделята, последните дни. Реално, изцяло бяхме си в къщи. Аз уча и всъщност тогава бях на лекции. В събота почти целият ден, в неделя си бях в къщи. Той ме посрещна в събота, сложил масата. Те тримата мъже сложили масата. Показа им как да уважават жената, защото мъжете са тези, които... бащата е този, който показва на учетата как да уважават жените си, а пък майките ги учат как да ги обичат. Говорите по начина, по който той говореше. Да. Школата на Шарлопов. 17 години. 17 години ли сте? 17 години сме заедно. Усещате ли неговия почерк и в децата, в начина, по който мислят, в начина, по който се отнасят към вас, към хората? Да. Да, особено в момчетата, които... Единия непрекъснато ми държеше ръката на опелото и ми казаше, поплачи си, маме, поплачи си, трябва да ти улекне. Колко големи са момчета? Само на 7 се държат като големи момчета. Когато нещо такова, толкова внезапно, толкова шокиращо се случи, общо взето човек и семейството разбира кои са истинските хора около тях. Имаше ли разочарования при вас и живяхте ли такива разочарования? Аз първо искам да благодаря на всички приятели, които са около мене. Имаме такива, слава Богу. Те в трудните моменти се виждат кои са истинските хора. Защото аз не съм лесна компания, особено сега не съм много приятна компания, тъй като тъгата излиза в много от моментите. Да, има и такива, които ме разочароват. Въпреки че аз съм си ги знаела, имам интуиция да ги усещам, даже съм му ги казвала кои хора не ми харесват. И сега точно това се случва. Имаше една поговорка китайска, че нямаш приятели, нямаш и врагове, имаш само учители. И аз съм благодарна, че имам тези учители, които са около мене. Той казваше ли тази поговорка също? Или това е нещо, не, което вие добавихте? Това е нещо, което е мое, да. Той знаеше, разбира се, от години. Трудно ли вие да говорите, защото излезе информация за причината за смъртта му? Трудно ли вие да ви връщам там, защото стана ясно, че той е починал в съня си, докато сте били в къщи? Да. Не е лесно, но по-добре е да го чуят от мене, отколкото да се пишат всякакви неистини. Истината е, че вечерта в неделя той се почувства недобре, но имаше вирус, който може би от четвъртъка беше в семейството. Децата обикновено носят и ти имаш дете, знаеш как е. Да. При нас са 4 и се някой носи по нещо. И те бяха болни, даже едното детенце беше с висока температура и в петък нашата лична докторка беше вкъщи. Но Стефан не беше така зле, че да имаше нужда от доктор, нали? Какво усещаше? Беше замаян? Неразположение. Каза, че
нещо, няма сила. Обичайното главоболие, което и аз имах, то такъв беше и вируса. Вечерта така каза, че силно го боли главата, даже дечицата, момичетата го разтриха. Легнахме, той си премери кръвното. Видяхме, че е високо, но не беше така високо. 165, мисля, че му беше горната граница. Не беше толкова високо, че да се притесним. Аз го питах, взе ли си сутринта хапчетата, защото той страдаше от високо кръвно продължение на 7-8 години. Той каза, да, взех си. Дадах му още едно половинка да изпие. После през няколко минути си мериша кръвното, започна да пада. И тогава аз съм заспала и той също малко по-късно, защото после видях, че си е мерил 5-6 пъти кръвното. И накрая последното кръвно, което видях, е 120/80 нормално кръвно. И той си е легнал да почива. Казва, че тази неговата смърт е сладка смърт. В смисъл, в съня си съвсем спокоен. Казва, че Господ прибира така тези, които обича. Ами да, той направи много неща, много благотворителни кампании, свързани с това. Той беше много набожен човек. Прави една църква в Търново, която все още не е завършена. Приятелите му обещаха и аз съответно, че ще я завършим. Имаше каузи, които живя като победител, умря като такъв и искам хората да го запомнят като победител. Причината за смъртта в крайна сметка е... Сърдечна недостатъчност. Сърцето спира, да, мигновенно, не се е мъчил. Аутопсията това установи. Също установи, че е имал някакъв вирус, който, вследствие на който той е бил последната капчица, която е, но не е причината, нали, за спирането на сърцето. Тромб, който отишъл там. Да. Първият човек, който разбра. Ами да, за жалост, в 7:10 ми звън на телефона. Много е странно, че на мен не ми се ставаше. Бях заспала в 9:30. Сякаш тялото ми отказваше да приеме това. Сякаш се усещало, че нещо се случва. Ние сутрин имаме гушна го. Така усетих го някак по-студен, но не можах, нали, не можах да разбера веднага. След което го погалих така и тогава установих, като светнах лампата, то се вижда. Опаковката останала, духа го няма. И събрах сила, която не знам откъде. Може би адреналина те държи в кондиция, колкото може, за да се справиш с такива моменти. Децата ги изпратих на училище, без да им казвам. Не исках да го виждат това състояние. И най-интересното... Много силно за Господа да направите това в този момент. Те първо ще видим колко съм силна, да. Да, и аз смятам, че съм силна. Какво аз ви прекъснах, казахте най-интересното? Да, най-интересното беше, че аз докато се усетя какво да направя, къде да звънна, в 8 часа казах на двама човека и в 8:15 цяла България знаеше. Викам, още новини бързо се разпространяват, за жалост. Преди няколко, 2 години бяхме едни от основните спонсори на една линейка, която е единствената в България за новородени, за кърмачета. Нямаше такава. Никъде никой не разбра. Не, че сме го афиширали. Много неща правим без да... Част от българската действителност е, че, да, че лошите тогава... новини бързо стигат. Така е. И така. Кога казахте на децата? Ами на децата се наложи да звънна, имаше много адекватна реакция от страна на училището. Звъннах веднага, като разбрах, защото взеха да звънат всякакви хора от Малдиви, от всякъде, от всякакви точки на земята, да ме питат какво се случва, вярно ли е. И разбрах, че даже в интернет, в Фейсбук беше излезла информация, а те са големи, можеха да прочитат и нямаше да ми простат сигурно, че са разбрали по този начин и трябваше по най-бързия начин да реагирам. Звъннах на училището и там с психоложката, която е тяхната, отидахме с сестра им, с Ева Шарлопова. Отидахме в училището двете и заедно с психоложката им съобщихме. Единия
близнак въобще не можа да се разплаче. Другия започнаха, нали, беше много тежко за всички. Но след което училището много адекватно и след това минаха през всички класове, са минали и са казали какво се е случило и да бъдат съпричастни. Тук е и място да кажа, че много хора, които аз не познавам, се отзоваха и бяха съпричастни, емпатийни към мен и към децата ми и към това, което се случва. Да. И да благодаря на вашата телевизия за това, което излъчихте. Една от последните ни срещи с него беше в неговата сбъдната мечта, Созополис, където Мария Йотова разговаря с него за философията му. Усещате ли го все още в къщи? Казват, че до 40-тия ден човек усеща близкия, който е загубил. Децата сънуват ли го вие? Децата го сънуват, аз не го сънувам. Може би не му давам възможност да влезе в съня ми. А може би да ме е страх. Усещам го още първия ден, усетих стъпките, как идва да си легне, както той го правеше. Не съм се оплашила, беше така много приятно. Имах един момент, в който го виждах как видях лицето му. Но понеже аз не спях първите дни и не мога да кажа дали съм спяла или дали е някаква фантазия, видях лицето му усмихнато, една одобрителна усмивка, може би за това, което правя и че се справям. И за това, че ще се справите. И ние вървим напред. До година имаме 20 години Шарлопов груп. И в момента почти всички бази, другата седмица отваряме една от базите ни, изцяло реновирана. Тоест действаме така, както той ни завеща. Разширяваме друга в Сандански. Остана само в Пампорово хотела ни, който за сезона също ще го реновираме. Тоест искате да кажете и на всички хора, които работят в Шарлопов груп, че това, което се случи, ще се справите, ще продължите, те няма да останат без работа. Ръка за ръка сме с Ева. И голямата му дъщеря, която отдавна е в бизнеса. Да, голямата му дъщеря. Не може нито едната, нито другата да вземе решение сама. И така гледаме напред. С едно изречение на финала, какъв човек загубихме, така да кажа? Един родолюбец. Знаете колко държеше на българското, даже 50 годишната му беше с носи. Един учител за всички ни. Всеки, който иска да разбере, който го познава и иска да разбере каква е била същността му, може да гледа всичките му интервюта. Той беше толкова откровен и честен, че всичко си казваше. И там посланията са му заложени. Труд, между постоянство, другото, амбиция, позитивизъм. Да, това е нещо, наскоро правихме един репортаж за човек в тотално различна сфера, който цитираше. Труд, постоянство, амбиция, позитивизъм. Мотото на Шарлопов. А когато вие говорите, виждам него. Наистина. Да. Благодаря. Аз ви благодаря, че намерихте сили да говорите също за съпруга си. Наистина, от сърце, семейството ви да бъде силно, да успее да мине през този момент и да продължите. Благодаря. И аз ви благодаря.